Здравейте хора, съм Пробектор 11, сега снимаме клип на Майнкрафт. Ай бе, Теди, какво играеш? Шш, какво гледа зяпаш в този чест? Дай да снимаме. О, аз нямам храна, дай храна, дай бързо храна. Малко съм ненаситен, взех 4 пържоли. Килата, марафака. Хайде, къде си? Хайде, идвай да таковаме. Да не пипаш тук. Тей, какво правиш? Айрон. Айде. Чакай, някакъв чупи тук. Нещо чупише тук, нещо аз само чупа на едно място. О, майко мила. Какво? Умрях. Къде? Зомби вилиджър. Оп! Значи на близко има такова. Вече са. Да. Айде дай бързо да заспиваме. Колко имам? Мога да направя копа. Да, направи. Имаме ли кол? Имаш ли кол? Чакай. Мога да взема мляко от една овца. Само да видя къде бе. Ето е тук, бе. Не ли вкара при коня? Приемам. Вие имам лекце. Ама дай бързо да заспиваме, че има ендермен. Ендермен! Дай че аз го погледнах в... Дай ми нещата. Елай ме, путка долна. Дай да лягаме. Лягай, Теди. Но бий го, бе, това. Уайнак Дорен. О! Ама Вики! Уайнак Дорен. Майк. Ба! Не знам как можеш да го убия. Как? Да, дай да си сложи. Трябва да намерим. Не, аз мога да го убия, лесно. Как? Не, сега мога да го убия. Така убий. И какво даде? Нищо. Я ми дай брадвата. Всичко отива в чест. Още един път да ме е цепнал, то си взимам такова, Скелет, брат скелет. Той падна при кравата. Не! При кравата. Не е ли там? Аз го бия с кукъл. Да дойде ли? Не, аз те бия. Ама има 9 хил. Уби го, даде ни лък. Лук. Да. Yes. А имаме плюс това мляко. Ега, такова голямо си стана на кравата. Този път не преувеличавай това. Служи толчове около това. После. Аз лягам. Ти легна ли? Да. Колко време снимаш клип? 3 Минути. Да. Да не стане като миналия път. Да, я. 20 минути. Трябва да апгрейтнем. Как се апгрейтваше той? Има ли сте такова, бе, питах? Не, отиме. Взех ти лопатата. Дай лопатата. Ето. Това не му е на това. На зомбито. А? Това е на зомбито. Гати, как се... аз тук си имам лопатата. Направих това за да порастват по-бързо растенията. Готов съм най-накрая с мината. Дай какво? Нямаме. О, да. Ела тук. Ела, ма. На кой бе? Но...
Тук няма да затваряме нищо. Идва и вече е готова мината. Само ти трябва да продължиш надолу. О, вече имаме 2 крави! Откъде бе? И ми намерих още една и с житото такова. Както аз на това. На PlayStation. Да. Но не на твоя. Да, точно. Е, 2 крави. Също търся още. О, овца. Чукс. Готово, до тук съм да правя с дърво и... Тук, в това дърво ми го... Опа, як да го цепна ли? Ами... брата. Тапа къде отиде? Ама, то. Брадвата ми няма нищо. Елам. След малко ми се чупи брадвата. О, точно на последните 2. Не, я убивай, бе. Какво? Ама за какво да убивам? Тя падна точно в дупката. Да, аз Кой е струшил това при кравата? За да... Това при кравата. съм трошил. Тя падна в дупката, където ни е за овцете. Ега, тя за конетенц ни е там хубавата. Тук за какво ни е? За кокошки. Просете. Да, също да търся кокошки. Ето кокошки. Те са жито. От това от... Ето, жито, не как само ги мами. Ги идват при мен. Къде бе? Само да намеря. Къде бе имаш? Само да намеря животни. Само прасето е с запита моркови. Не и кон... не, коня е с ябълка. То нали ти си засадил. Аз тук някъде видях овца, там има една. Овца? Да. Ама видях прасета. Има овца и крава бързо. Къде? Ето тук при мен. Оф, майко мила, сапа трябва да се. Отиди до къщата, аз ще дойда там. Аз ще скачам. Кут! Ов, да заража ли те крави? Заразвам ги те. Те кокошки как... Аз ще събера кокошките ти такова. Две кокошки. Следват ли те? От срещния бряг, да. Елате, кут. Бързо, че те пасат. Направи такова. Не. Овцата не е избягала, Няма как да избяга. Ама заправи такова. Какво? Къде бягаш? Ох, не мога да я затворя. Идвай бързо. Чакай де. Тая бутам я. Държа пред мен. Буташ я по трътката. Не от пред лицето. Доста. Бързо. Елате бе. Кут. Опа, айде, вече имаме кокошки. Ние още нямаме. Имаме... Имаме всички животни. Овцата ни трябва. Освен прасета. Имаме овца в мен. Има овца до мен. Бързо! Ето, идва към тебе. Идвам с тебе. Не, тук са за кокошки. Ама виж, ето ме, бе. Къде си? Ето ме, скачам. Бързо, тя тук нещо си пасе. Да си пасе. Мама. Да, вие ще от цвета в червено. Вътре, приятел. Вътре ма. Опа, айде! Искаш ли да ти дам, ти да отцветиш едната, аз другата?
Ела в чест съм ти оставил. Има ли стълба при те овце? Не, чакай. Ти не влизай в тях. Аз вече цъкнах едната. Не мога, трябва да съм малко по-надолу. Какъв? Червен и лъщам. Са идва. Трябва ни зелен, някой зелен цвет. Аз един път видях едно зелено. Я пробваме дали това ще стане сид. Зелено цвете. Не. Зелено. Да, имаш ли стълба? Имам. Не сложа. Отвън. Готово. Това и на тези Значи, лет. бай, едната е вече... Едната е червена. Добре. Сега и другата ще. Какво правят, бе? Дай на двете жито. толкова. Дай на двете жито. Дай на двете жито. Имам само едно. Добре, аз отивам да видя дали там има. Има. Едно. Опа. Дай. Мене. Дай. И едно. Дай. Аз. Дай. Ти едното, аз другото. Добре. Влизаме. Влизаме. Вид. Фит. Ама Вики, аз станах Аз също. Тапана. Добре, бе. Отивам да търся още. Я да видим дали имаме бомбил. Имаш ли бомбил? Я виж колко време е станало. 12 да... Хай, чао хора, после ще направя продължение и... Хай!